кажа, че въпросният котарак, който виждате тук, е общинска собственост, така могат да се изразят. Той не е на никого лично, а е на всички нас. Тук съм в момента на вашата покана, която ме ангажира с това, че вие бяхте едни от тези, които написахте статия, която е с недостоверно съдържание, но бяхте и тези, които първи ме потърсихте, след като разбрахте каква е истината, за извинение, за което аз ви благодаря. И искам да кажа, че статията, която гласеше Георги, уличният музикант Моцарт от Пловдивската главна, опоява Котев в своята кутия за цигулка, за да го съжаляват повече хора и да му дават повече пари. Това е абсолютно невярно. И благодаря, че именно днес се отзовахте на поканата. С това приемам публично вашето извинение и крайно време е да кажем на хората каква е истината. А истината е такава. Аз съм един от хората, които са вече дълги години на главната улица, които забавляват по някакъв начин случайните минувачи тук. И 2 месеца, съвсем без аз да съм очаквал, сензационно, котаракът, който дори сега в момента виждате, даже могат да ни обвинят, че в момента сме го упоили да стои, ляга в кълъфът ми, при което вие сами виждате, че няма как да накараме едно животно да се подчинява на човешки команди. Той просто си харесва мястото моя кълъф, може ето тук да видим, при което когато се свиря, той идва и си ляга, както може да приближите, да видите, ето тук са негови косми, където нормално, нали, за животното. Си ляга съвсем меко и на мекия удобен кълъв. Така. И това е цялата истина. Сигналът беше подаден в друга медия, че едва ли не аз съм някакъв злонамерен човек, който опоява котката. Вашата статия не беше формулирана по този, нали, чак толкова обвинителен и жесток срещу мен начин, но истината, както виждате и вие в момента, е такава, че без никой да кара котаракът, той идва и сам застава в моя кълъв. Никого не съм накарал на сила нищо в този живот. Държа да подчертая, никога не съм накарал на нищо в този живот на сила. Просто всичко е на добра воля. И може би новината е твърде пикантна, сензационна, ексклузивна и затова много така, с голямо внимание и интерес ми обърнаха внимание, за което благодаря на медиите, но да внимават какво пишат следващия път. Какви отзиви срещна, коментари от хора по улицата? Всичките коментари, които направиха не само на улицата и в виртуалното пространство, бяха 99% в моя защита. Хора, които познават положението, живота на главната, социалната среда на котарака, моята социална среда. 1% идва от подадения сигнал от въпросна читателка на име Петя, която не я познавам, не я знам. И ако има тя достоинство и някакъв вид морал или чест, я каня ето тук, където точно ме е снимала, да дойде и да сподели с какви очи тя лъжи свидетелства, така да кажем, подава някакви лъжливи данни, за да злепоставя и вас медиите по този начин. Но надявам се повече това да е за урок и да ни го прави. Благодаря ти много. Така, сега тук табелата, която съм написал, защото много хора ме питат дали котаракът е жив, истински или умрял. Той гласи следното. Котаракът е жив и е опоен от музиката ми. Разбира се, това е иронично. Всеки нормален човек според мен може да го разбере. Защо го направи? Направи го, защото до някъде хората, като го прочитат и се усмихват, след което го приемат наистина с усмивка, иронично, така да кажем. Наистина, моя грешка е, че съм забравил да сложа опоен в кавички, за да се, да е правилно написано, да се разбира, че това е именно преносно значение на думата опоен.
но именно това е цялата истина. Както виждате, той сам идва в момента, в който се свири, започва в краката ми да се умилква, така да го кажем. Така че, ако на това някой нормален човек може да каже, че е отбойка, просто казвам той да отиде да се прегледа. Ето, дори си го подалвам. Той е много социален подарък. Обръща внимание на всички хора и всички хора му обръщат внимание. Просто така. Ето, имам и така да кажа храна, с която естествено заслужено си го така възнаграждавам. И ако тази храна е опойка, просто трябва да съдим явно фирмата, която я произвежда. А виждате, постоянно той е в краката ми. Сега той може да легне сега. Това е много интересно. Вижте, той знае в чантката, нали, че има нещо. Нещо остава.